Europa, какъвто е. Сатанист. Какво е сатанист? Пикай на гробищата. Пикай на гробищата ли? Ей, е, сега ще го оправим. Дай, дай дълги да го видим, хубаво. Ей, сега ще го оправим, то е, сега. Пикай ли той, бе? Ей, сега. Как пръска, човек. Ей, сега. Ще иде, какво става. Мисля, че е успешен. Да го видим.